Раздишването навсякъде е изключително полезно, дори и когато сме на плаж. Предизвиквам те да опиташ да направиш тези движения без да докосваш пода. Не отлагай, пробвай сега! Ако искаш полезни съвети как да бъдеш здрав и да имаш повече енергия, последвай ме! Раздишването навсякъде е изключително полезно, дори и когато сме на плаж. Предизвиквам те да опиташ да направиш тези движения без да докосваш пода. Не отлагай, пробвай сега! Ако искаш полезни съвети как да бъдеш здрав и да имаш повече енергия, последвай ме!